Здравната каса в Пловдив отказа лечение на мъж с рак на гърдата. Мотивът – лекарството, което се изписва безплатно, е само за жени. Пациентът, който се бори с решението на Здравната каса, е известният диджей Айван. Комисията за защита от дискриминация се самосезира. Подробностите сега от Райна Зайкова. Здравей, Райна! Здравейте от Пловдив. Решението на Здравната каса е от края на юни. Докато два дни подготвяхме репортажа, разбрахме от онколози, които лекуват диджей Айван, че и други мъже с рак на гърдата също са с отказано лечение. Т.е. случаят не е прецедент. Диджей Айван и адвокатът му са завели дело в административния съд в Пловдив. То ще се гледа в края на септември и до тогава мъжът ще трябва да купува сам лекарството си. Водещи онколози, които потърсахме за мнение, заявиха, че именно с това лекарство се лекува рак на гърдата при мъжете в целия свят и не би трябвало ние да правим изключение. Вижте и подробностите. Преди 7 години Айван Андреев е опериран от рак на гърдата. От тогава е периодично на химиотерапии. Преди месец лекарите назначават скъпоструваща инжекция, която се поема от Здравната каса и трябва да замести месечната химиотерапия. Здравната каса в Пловдив обаче отказва да отпусне лекарството с мотива, че е за лечение на жени. Лекарите, които ме лекуват, винаги решават всичко на консилиум. По 10 човека са в... Леко, финно, интелигентно ми обясниха, че може да ми бъде отказано. И за мен беше страхотен стрес, когато видях в отказа, че мотива е, че съм мъж. Съгласно кратката характеристика, флуобестран Тева е показан като монотерапия за лечение при постменопаузални жени. Здравното лице не отговаря на задължителния критерий 3 – постменопаузални болни. Инжекцията струва около 500 лева на месец. Лекарите в София намират първата доза. Казват му, че и други мъже с неговото заболяване са с отказано лечение. Но аз съм от тези, на които е казано, че си мъж. Не си жена. Не съм. И е много обидно да се делят хората сега. Аз в яда си бях стигнал до там, че към добре ще отида с роклия и с перука, да, жена да съм, само и само да ми дадат. Ама не съм жена. Председателят на Българското онкологично научно дружество коментира, че предписаната инжекция се използва и при мъже. Лекарството Фазлодекс, както и останалите хормонални лечения за рак на млечната жлеза, са абсолютно показани и при мъже. И се чувствам така изключително срамно да дискутирам в 2023 година дали при рак на млечната жлеза при мъже се прилага конкретното лекарство. В конкретния случай това лекарство с химично име флуобестран неправомерно не е дадено на мъж пациент, ако той има индикации за лечение с него. Според адвоката на Айван, който е завел дело в административния съд в Пловдив, решението за отказа е дискриминационно. Колегите от Здравната каса не са прочели, че има обнародвано в Държавен вестник фармакотерапевтично ръководство по медицинска онкология. То е приложение към една наредба, в която ясно е записано, че карцином на гърдата при мъже, лечението му е аналогично на това при жените. От Здравната каса отговориха, че не могат да отпуснат пари за лечението с продукта, тъй като в характеристиката му фигурира одобрена регистрация на приложение само при постменопаузални жени. За BTV новините, Райна Зайкова.